Да изтъкна спането. Юшка, описвай си на програмата. Това можеш ли да го изпълниш? Ами да, казах, че това е на не му е промоцията да взима изхода на това и се бъде, че подпише договор. Аз му казах да се видя още преди един месец, като ми изпратят мейл и като не ми дадат отговор, аз се обаждам по телефона. Той не е стигнал да изпраща. Малко се изгледа, опитваш ли днес, но не съжалявам.
Нали, преди моя договор да си го гледам. И на няколко места не беше изпил телепол. Нещо, което прави, разбираш, той да направи договор, аз да го видя. Нещо, което съм направила една седмица, което не се го и платили даже. И на някакво места беше на телефон и не се справя така, защото по-различна и все окей. Само изпиш телефон на няколко места, да не се поставя. Да. И е така го бъде. Не мога, просто не мога. Разбира се. Това е обидно ми. Сега трябва да бъдат мачкани, защото иначе си мисля, че са... Направил договор. Поступил някакъв контор, някъде си мисли, че е справил... Направил си седял една седмица. Където за хуя. Знаеш къде е? В много. Това не слуша глупостите. Йоте, нали не ме чу? Ама бе, как мога да се разпръскат и иначе? Един дай на нормални, всичко е къси. Нали не ме чу? Добре. Да ме го поставим след вечера помпата на тия съседи. Не съм. Чакай, ще ходя да ми я пусна. Ще там малко да им ние на сесемите. Капути много здраве има тук. Не. Извинявай, някакъв път се изпускаме и говоря повече нещо, колкото трябва. Представи се нещо. Някой вика, че добре, така се говори, ама не знам ли аз. Що да не говоря? Как да го опиша по този начин? Вика, ама те са лоши, невъзпитани. Това е много лошо.
Jacek, wyspiesz się cała szapeczka. Не.